Здравейте, приятели на Китен и морето! Дойдох на южния плаж, защото отдалеч се чува шума на морето. И тая къщичка много ме зарадва. Стана ми весело. Някой си е построил. И морето отново е изхвърлило доста дървета. Има даже и пластмаса за чистене. Ще извадят турбичките и ще пълня. Ето колко много дървета има там. Нямаше ги преди 2-3 дни. И преди няколко дни започнаха да чистят този къмъж от реката. е дошъл. Обаче вълните отново извадиха доста. Сега ще ви покажа. Ето колко много къмъш са събрали хората. Много хубаво почистиха, обаче морето още изхвърля. Който идва само през лятото тук и не познава морето през зимата, може да му се види страшно. Но е мило. Скъпо ни е. Познаваме го добре. Ето, свърля се, какво ли не. Сега ще отида да видя патиците дали стоят там на брега и ще ви ги покажа. Искам да ви покажа и този стол. Каква сила изчистваща има морето. И какво ли още има в него. Това са следите от почистването. Вижте какво е излязло от морето. До лятото плажа ще бъде почистен. Пак ще бъде жълт, ситен, чист. Още е рано. Патиците не се виждат, някъде са се скрили. Ето го нашето море. Днес времето е мрачно, но не вали. Леко припръсква. Хубав ден!